Продължаваме нататък с Божието Слово. Разглеждахме една много интересна тема в нашата църква, каква е Божията воля за нашия живот. И днес започваме една не по-малко интересна тема. Темата за страданията. За това къде е Бог, когато ние преминаваме през различни изпитания. Днес ще говорим на тема къде е Бог, когато преминавам през болка. През тези няколко седмици ще говорим и на други теми. Къде е Бог, когато изпитвам гняв? Къде е Бог, когато се боря с непростителност? Когато преминавам през депресия? Един проблем, който виждаме дори в църквата. Къде е Бог, когато съм изкушаван? Но, както казах днес, ще говорим за болката, за страданието от нашия живот. Къде е Бог, когато преминавам през болка? Преди няколко месеца ми се обади една жена от Америка и каза, аз съм сестра в Господа и съм от Варна, но съм в Америка сега. Моята майка е много болна, болна е от рак и ни остава много време да живее. Бихте ли отишли, за да я посетите и да говорите с нея, да се помолите за нея, защото не съм сигурна дали вярва в Бога, не съм сигурна за съдбата и във вечността. И тя се е свързала с мен и чрез други приятели от църквите тук в града ни. И аз казах, разбира се, с радост ще отида. И нейният син ме заведе в апартамента и си спомням, че когато влязах в стаята, първото нещо, което ми направи впечатление, бяха нейните очи. Очи, в които прочетох един много измъчен поглед, очевидно от напредналата фаза на болестта, но също така очи, в които имаше надежда. И очи дори, които се усмихваха. И тогава си казах, Боже, помогни ми, дай ми думи, за да я насърча. Какво да й кажа, за да я насърча? Тя знае, че умира. Разбира се, аз се молих, поговорихме, тя предаде живота си на Господа и няколко дни по-късно почина. Вярвам, че това, което е изповядала пред мен, е било наистина искрена изповед. Но защо ви разказвам този епизод? Защото мисля, че той е една добра интродукция към нашата тема. Защото страданието и болката ни съпътстват от люлката до гроба. Понякога изпитваме физическа болка, като тази болна от рак жена. Друг път болката е емоционална или психическа. Може да е в резултат на загуба на близък, на приятел, може да е в резултат на това, че преминаваме през финансови затруднения или безпаричие, или дори в резултат на това, че гледаш някой твой близък, твое дете, съпруг, съпруга, внук или някой друг човек от твоето обкръжение, който се самоунищожава чрез наркотици, чрез алкохол или някакъв друг грях. Както казва известният християнски автор Клайв Стейплс Луис в книгата си «Проблема болка», психическата болка е по-малко драматична от физическата, но по-разпространена и също по-трудно поносима. Честните опити да се прикрие психическата болка увеличават товара. По-лесно е да кажеш, боли ме зъб, отколкото сърцето ми е съкрушено. Всички ние страдаме в една или друга степен и въпросът, който се задаваме е защо? Светските психолози и философи се опитват отдавна да отговорят на този въпрос, но не могат да дадат на хората много надежда. За атеистите най-висшата цел в живота са успеха, удоволствието, преследването на удоволствие и за тях страданието и болката са просто нежелано прекъсване на този стремеж към удоволствие, стремеж към щастие. Известният атеист и автор Ричард Докинс пише: във вселена на слепи физически сили
и генетично възпроизводство, някои ще бъдат наранени, други ще бъдат късметлии и е невъзможно да се намери някаква закономерност, причина или справедливост. Културният антрополог Ричард Шведер казва: страданието няма никаква смислена връзка с даден живот, освен като хаотично прекъсване. Хаотично прекъсване. Но според библейското гледище, болката не е хаотично прекъсване на преследването на щастие. Бог има цел за всеки живот и за всеки проблем в нашия живот. И в следващите минути ще разгледаме какво казва Библията за болката. Една тема, която е трудна, но толкова важна. И ще видим, че Бог е с нас в нашата болка. И второ, Той използва нашата болка за наше добро и за наша слава. Първо, Бог е с тебе в твоята болка. Псалми 34:18 казва: Господ е близо до онези, които са със съкрушено сърце. В Даниил 3 глава пророка разказва как, когато вавилонският цар Навуходоносор заповядва всички да се поклонят на златния образ, който той е направил, трима еврейски младежи отказват да го направят. Това са Седрах, Месах и Авденаго. Те са наклеветени и царът заповядва да ги хвърлят в пещ, нагорещена 7 пъти повече от обичайното. Заповедта е изпълнена и те са хвърлени в пеща. Тогава Навуходоносор идва до пеща, поглежда вътре и изумен възкликва: не хвърлихме ли сред огъня трима мъже вързани? Ето виждам 4 мъже развързани, които ходят сред огъня без да имат някаква повреда. И по изгледа си четвъртия прилича на син на боговете. Бог е обещал, че Той ще е с нас в нашите най-големи страдания. Исус каза: няма да ви оставя сираци, ще дойда при вас. Как ще стане това, когато малко след това Той умря и възкръсне и се възнесе при Своя Отец, 10 дни след възнесение Господне, Бог изпрати Святия Дух на апостолите, и четем също така в Йоанна 14 глава малко по-надолу: а Утешителя, Святия Дух, когато Отец ще изпрати в Мое име, Той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което съм ви казал. Гръцката дума за Святия Дух е Параклетос. И тя се превежда като застъпник, помощник, съветник, утешител. Но буквално тя означава някой, който идва с теб, някой, който е назначен да върви с теб, защото на гръцки пара означава до или близо, а клетос означава който е поканен или назначен. Повярвал ли си в Исус Христос? Ако ти си повярвал в нашия Господ Исус Христос, тогава помни, че дори тогава, когато преминаваш през долината на мрачната сянка, когато си на болнично легло, когато си на гробищата да изпратиш свой близък, когато се чувстваш предаден, излъган, ти не си сам. Бог е дошъл с теб. Той е твоя параклетос. Така че на първо място, Бог е с нас в нашата болка. Второ, Бог използва нашата болка за добро. Някой сигурно се задава въпроса: защо Бог просто не премахне злото, не премахне болката и страданието? Вчера говорихме с нашия съсед тук в сградата и той каза: аз съм атеист, защото има толкова много страдания в света. И аз му казах: точно за това, това е доказателство, че има Бог. Защото ти няма да знаеш, че страданието е нещо лошо, ако не знаеш, ако няма Бог, който е абсолютната истина и ти дава отправна точка. Той е нашия законодател. Но много хора казват: защо наистина Бог не премахне болката и страданието? Защо умират невинни деца? Защо умират невинни хора в Украина в момента? Вижте, Бог може да премахне страданието много лесно, но за целта Той трябва да премахне всеки човек. Трябва да ликвидира всеки един от нас. Защо? Защото източника на нашето страдание е вътре в нас и той се нарича грях. Затова Бог допуска злото.
но той използва неблагоприятните обстоятелства, за да изгради нашия характер. Бог използва нашето четене на Библията за това, но също така той използва и нашата болка. И Исус ни предупреди, че в света ще имаме скръб. Никой не е имунизиран срещу болка и никой не е застрахован срещу страдания. Живота е поредица от проблеми. Както казва Рик Уорън, един друг известен автор и пастор, всеки път, когато разрешиш един проблем, друг чака, за да заеме неговото място. Не е ли така? 1 Петрово 4.12 Възлюбени, не се чудете на огненото изпитание, което идва върху вас, за да ви опита, така че ви се случва нещо чудно. Защо мислим, че не се случва нещо чудно, когато живеем в този паднал свят? Трябва да сме благодарни, ако има дни и часове в нашия живот, когато ни не се случва нищо лошо. Псалм 34, 18 стих казва: Господ е близо до онези, които са със съкрушено сърце и спасява онези, които са с разкаян дух. Така че Бог използва нашата болка, Той ни привлича по-близо до себе си в нашата болка. И наистина ние знаем, че когато сме със съкрушено сърце, тогава като че ли в най-мрачните ни дни, в долината на мрачната сянка, когато се чувстваш изоставен, безпомощен и чувстваш силна болка, физическа, духовна, психическа, тогава именно ти можеш да имаш най-дълбокото си духовно преживяване на поклонение на Бога. Някой преживява ли това? Да. Точно когато преминаваме през най-голямата болка, ние можем да имаме тази опитност. И тогава няма как да се преструваш. Именно в болка ние се молим с най-искрените си молитви. Една гореща юлска следобед на 1967 година, живота на една тинейджерка драматично се променя. При опит да се гмурне в езеро, тя се удря в дъното и се парализира напълно. И тя пише: докато лежах в леглото в болницата, отчаяно се опитвах да намеря смисъл в този ужасен обрат на събитията. Вярвах в Бога, но му бях гневна. Как обстоятелствата, в които се намирах, могат да са демонстрация на неговата любов и сила? И това е въпрос наистина, който всички ние сигурно си задаваме. По какъв начин нашата болка демонстрира силата на Бога? Защо Той не прави нищо? Защо допуска всичко това? И тя продължава: Той можеше да попречи на това да се случи. Без тези отговори не виждах как мога да се доверявам на Бога. И тогава, казва тя, Стив, един мой приятел, ми помогна да стигна до отговорите. Насочен е към Христос. Бог да благослови всички наши приятели, които са ни насочени към Христос. Насочим към Христос и сега вярвам, казвата, че целта на Бога с моя инцидент е да превърне едно упорито дете, което бях тогава, в жена, която ще отразява търпението, устояването и една жизнена и оптимистична вяра. И повечето от вас знаем, че тази тинейджерка е Джони Ериксън Тада. Бог е използвал, за да помага на много хора в подобна ситуация. Йосиф беше хвърлен несправедливо в затвора. Даниил беше хвърлен в роба с лъвовете. Седрах, Месах и Абеднаго бяха хвърлени в огнената пещ. Еремия беше хвърлен в роба с тинята. Павел претърпя 3 пъти корабокрушение. Бог можеше да предотврати тези следи, но Той позволи тя да се случат. И това привлече всеки от тези герои на вярата по-близо до Исус. В момента е лято, ние сме курортен град и много хора ходят на плаж, времето е чудесно. И ние с Ваня рядко ходим на плаж, защото почти не ни остава време, но успяхме да се запишем преди няколко седмици веднъж. И макар и да беше доста късно, аз реших все пак да вляза
да поплувам малко и може би защото беше вечер, вече имаше доста голямо вълнение. Почти нямаше хора на плажа. Влязох, реших вече, че след като вървях доста време в водата, вече съм стигнал до малко по-дълбоко и започнах да плувам. И след известно време реших да се връщам към брега. Обаче викам, я да стъпя да видя все пак колко навътре съм дошъл, дали се още краката ми стигат дъното. Очаквах, че съм дошъл много навътре. И каква беше изненадата ми, когато видях, че съм още на доста плитко. Оказва се, че съм плувал в море до колене, като израза. Почувствах се доста неловко, погледах се дали някой не ме гледа, защото заради вълните се създаваше впечатление, че съм на дълбокото. Но се спомня, че на млади години влизах доста навътре да плувам. И може би съм бил доста безразсъден, но тогава бях атеист. И не знам, километър или колко съм влизал навътре. И в един момент решавам да се връщам към брега. И макар и да бях невярващ човек, никога не ме беше учил, все пак казвах така, мислено една молитва. Господи, помагай. Или нещо да ми стане, да ми се сванат краката или мускулите. Защо ви казвам това? Защото си мисля, че когато сме навлезли в най-дълбокото, тогава, когато нямаме вече сили, когато не можем да се справим сами, винаги отправяме глас към Бога. Разчитаме само на Бога. Вижте какво казва 2 Коринтяни 1:9. Даже ние самите бяхме приели в себе си смъртна присъда, за да не уповаваме на себе си, но на Бога, който възкресява мъртвите. Много харесвам превода на New Living Translation за същия този стих, защото той е още по-ясен. Той казва, всъщност ние очаквахме да умрем, но в резултат спряхме да разчитаме на себе си и се научихме да разчитаме само на Бога, който възкресява мъртвите. Бог е всичко, от което се нуждаем, но разбираме тогава, когато не ни остава нищо друго, на което да се надяваме. Ние често не знаем причините, поради които преминаваме през страдание. Бог знаем, че не е източник на нашето страдание, но Бог допуска страданието, за да използва нашата болка за наше добро. С други думи, всичко, което ни сполетява, има някакъв духовен смисъл. Римляни 8 глава, тези известни стихове, но знаем, че всичко съдейства за добро на тези, които любят Бога, които са призовани според Неговото намерение, защото които предузна, тях и предопредели да бъдат съобразни с образа на Неговия син, за да бъде той първороден между много братя. Някои хора разбират 28 стих така. В края на краищата всичко ще има хепи енд за мен. Имат предвид, че Бог ще ги направи щастливи тук на земята. Но не това си има предвид в този стих. Ние живеем в един паднал свят, в който има много зло, смърт, страдание, болка, но един ден, когато Исус се върне на земята и установи своето царство, всички тези неща ще изчезнат. И до тогава ние се молим да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Думата всичко в този стих включва всичко, което ни се случва, включително грешките и греховете, които правим, ударите и нараняванията, които получаваме, болестите и нещастните случаи, смъртта на близки. Но Бог може да направи нещо добро дори от най-нетърпимата болка. Той го направи вече на Голгота и той продължава да го прави всеки ден в живота на всеки от нас. Вглъбени в нашето страдание, често не се замисляме, че всички тези неща, които ни се случват, съдействат за наше добро. Но те не са изолирани събития, а са брънки от верига. Те са фази от процеса на Христо уподобяване. Сега, аз не съм готвач, моята съпруга е чудесен готвач, готвя прекрасно и нямам време да се изявявам и възможност да се изявявам в кухнята. Моите деца също готвят чудесно и двете ни момичета, които вече са
омъжени и Стефан е много добър готвач. Аз не съм. И много от вас сте. Но дори да не сме, всички знаем, че когато се прави, например, сладкиш, използват какви съставки? Сол, захар, брашно, олио, яйца, нали? Сигурно и други неща, но това са основните, много често. И когато вземем отделно всички тези съставки, те са или безвкусни, или с силно неприятен вкус. Не може да ядеш олио, може да ядеш сол, нали? Може би може да ядеш сурови яйца, но не са много вкусни. Ако обаче смесим всичко това и го печем заедно, се получава един чудесен сладкиш. По същия начин, ако предадеш на Бога всичките си безвкусни и неприятни преживявания, Той ще ги смеси за нещо добро. Така че Бог е с нас в нашата болка и страдание. Бог използва болката за наше добро. И на трето място, Бог използва болката, за да изгради у нас христоподобен характер. Знаеш ли, че Бог има цел за твоя живот? Той има план за твоя живот. И тя е изречена всъщност във втората част на тези стихове, които разглеждахме в Римляни 8 глава. В 29 стих се казва, че целта му е да бъдем съобразни с образа на Неговия Син. Неговата цел е да ставаме все повече и повече като Него. Нещо, което може би звучи невероятно за много от нас. Как можем да станем като Бога? Но всеки проблем може да послужи за изглаждане и оформяне на нашия характер. Апостол Павел казва: скръбта произвежда твърдост, твърдостта изпитана правда, а изпитаната правда – надежда. Следователно, всички тези временни несгоди, които пораждат болка, водят до христоподобен характер, който има вечна стойност. Преди месец и нещо, когато направихме тук вътрешното преустройство в нашата сграда, в нашата аудитория и дойде време да боядисаме вече, видяхме, че има няколко места, където трябва първо да се шпаклова. И след шпакловката отново останаха места, които бяха неравни, грапави. И затова с Тони взехме една шкурка и започнахме да шкурим. Помниш? И голямо търкане падна, докато най-накрая получихме желания резултат. Повърхността стана толкова гладка, колкото и останалата част на стената. Всичко беше изравнено. Ако си представим, че нашия характер има подобни грапавини, образно казано, Бог взема шкурката на проблемите, на болката, на страданието и започва да шкури, доста боли, но накрая Той ще изгради повърхността и отдолу ще се появи съкровище. Един христоподобен характер. Римляни 5 глава казва: и не само това, но нека се хвалим и в скърбите си, като знаем, че скръбта произвежда твърдост, а твърдостта изпитана правда, изпитаната правда – надежда. Така че изпитанията в Библията често са представени като пречистване на метал в огън, на злато или на сребро, докато изгорят примесите. Псалм 66, 10 стих казва: защото ти, Боже, си ни опитал, изпитал си ни, както се изпитва сребро. През огън. А първо Петро казва, че скърбите са с цел изпитването на вашата вяра, което е по-скъпоценно от златото, което гине, но пак се изпитва чрез огън, за да излезе за хвала и слава и почест, когато се яви Исус Христос. Попитали един златар: по какво познавате дали среброто е чисто? Той отговорил: когато видя отражението си в него. Когато си пречистен чрез изпитания, хората могат да видят отражението на Христос в тебе. Ако искаме да сме като Исус, то трябва да сме готови да преминем като Него през изкушения, през критика, през отхвърляне, стрес, самота. И ако страдаме с Него, един ден ще се прославим с Него.
Когато обаче преминават през болка, много християни се огорчават и това пречи на израстването и в христоподобие. А за да развием обаче христоподобен характер, е нужно да откликваме на трудностите, както Исус откликваше. Как откликваше Той на трудностите? Първо, Той знаеше какъв е Божия план и знаеше, че Божия план за Него е добър. И това му помогна да понесе болката на кръста. Ето какво казва Евреи 12 глава. Като насочваме своя взор към Исус, начинателя и завършителя на нашата вяра, който заради предстоящата Нему радост издържа кръст, като презря срама и седна отдясно на Божия престол. Защо? Заради предстоящата Нему радост, заради това, че знаеше, че Той е в Божия план и Божия план е най-доброто за Него. Той не се съсредоточаваше върху болката и страданието, беше фокусиран върху Божия план. И Той ни призовава също да насочваме нашия поглед към Него и да следваме Неговия пример. Нидерландката Кори ен Бун, която е хвърлена в нацистски лагер за това, че е укривала евреи по време на войната, казва: ако гледаш на света, ще бъдеш обезпокоен. Ако погледнеш навътре, ще се депресираш. Ако обаче погледнеш към Христос, ще намериш покой. Твоят фокус се определя от твоите чувства. Важно е да помниш, че болката е до време, а наградата е за цяла вечност. Така че на първо място ние приличаме и следваме примера на Исус, когато не се съсредоточаваме върху проблема, а върху Божия план за нас. Гледаме на предстоящата радост. И второ, ние се радваме и сме благодарни винаги. Това правеше Исус. Ние сме свикнали с този превод на 1 Солунци 5.18. За всичко благодарете, защото това е Божията воля за вас в Христос Исус. Но правилният превод е не за всичко, а в всичко. Или както съвременният превод казва, при всички обстоятелства благодарете на Бога. С други думи, Бог не иска мазохистично да му благодарим за злото, за греха и за болката. Той иска да му благодарим, че в тази болка Той ще я използва, за да изпълни своите цели за нас. Когато знаем, че Той е винаги с нас до свършите на века, ние можем да се радваме, дори когато изпитваме болка. Бог влиза в нашето страдание. Исус направи това при въплъщението си, а сега Духа му прави това в нас. Бог е с нас, Той е нашия параклетос. И освен, че е нужно да помним, че Божия план е добър и да се радваме и да благодарим, на трето място Бог иска да не се предаваме, да не се отказваме. Иска да ни кали и да изгради у нас търпение и устояване. Яков, първа глава, казва: като знаете, че изпитанието на вашата вяра поражда търпение, а твърдостта нека извърши делото си съвършено, за да бъдете съвършени цялостни, без никакъв недостатък. Е, лошото новина е, че изграждането на характера е бавен процес. Когато се опитваме да избегнем трудностите, когато бягаме от разрешаването на проблемите, ние всъщност пречим на процеса за израстване в христоподобие. Ние го саботираме. И вместо да избягаме от болката, тя става още по-голяма. Добрата новина е, че промяната на характера е възможна в Исус. И ние наблюдаваме и преживяваме това и в нашия живот, и в живота на нашите брати и сестри. Аз съм благодарен за всички вас. Виждам как всеки ден, но всяка седмица израствате в Бога. И когато наистина осъзнаем това, когато осъзнаем, че промяната е възможна, може би ще се молим по-малко за това Бог да ни дава утеха и повече за това Бог да ни променя. Няма да казваме: Господи, помогни ми да се чувствам много добре, а ще започнем да се молим за промяна. Ще казваме: Господи, използвай тази болка, през която преминавам, за да ме направиш повече като Теб. В заключение, днес видяхме с примери от Словото, че Бог е с нас в нашата болка. Той е параклетос, Той е този, който върви с нас, близо до нас, в
Второ, Бог използва нашата болка за наше добро, за да изгради нашия характер, за да ни привлича по-близо до себе си. И изпитанията не са просто изолирани инциденти, те са верига от фази от един процес, брънки от верига на Христово подобяване, на приближаване към Бога. И в този процес ние се учим от Исус. Учим се да преодоляваме трудностите като Него, оставяйки фокусирани върху Божия план за нашия живот, радвайки се, благодарейки винаги и упражнявайки търпение, за да може Святия Дух наистина да ни приближава и да изработва христоподобие в характера ни. Нека да се помолим. Святи Господи, благодарен съм Ти за Твоето Слово. Благодаря Ти за това, че когато преминаваме през болка и страдания, Ти си с нас в нашата болка. Ти го направи на Голгота, Ти продължаваш да го правиш и днес, защото Ти изпрати Духа Си, който е Твоя параклетос, този, който е в нас, с нас, близо до нас. Благодаря Ти за това, че Ти използваш болката за наше добро, за да работиш в характера ни, за да ни приближаваш при Тебе, за да изработваш всички тези качества, които искаш да имаме, за да бъдем ефективни свидетели за Тебе. Благодаря Ти за това, че дори чрез болка и в страдание ние можем да Те прославяме, можем да Ти благодарим. Благодарим Ти за всичко това, което правиш за нас. Моля Ти да ни благословиш, да продължаваме да уповаваме на Тебе, да имаме тази радост, това упование, тази надежда и съзнанието, че Ти не си ни изоставил, но си с нас, дори когато преминаваме през най-големи мъчения, изпитания и болка. Слава да е на Твоето име. Амин. Амин. Слава на Бога. Благодаря Ви, че бяхме заедно. Насърчавам Ви редовно да посещавате YouTube канала на нашата църква. Ние качваме нов материал и нови ресурси всяка седмица. Бог да Ви благослови!